Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България 60 минути в петък, 4 декември. Ето какво ще видите в днешното предаване. Медицински сестри от училищата и детските градини в Петрич влизат в COVID-отделението на местната болница. БЧК Пловдив прави и онлайн консултации в помощ на хората заради епидемията от коронавирус. Преди Никул ден 3000 порции риба и рибен курбан ще бъдат раздадени на лекари и пациенти в Бургас. Ето и местата, до които отиваме днес, заедно с нашите репортери и кореспонденти в България. Разбира се, за никъде сме без тях. Благоевград, Варна, Габрово, Русе, Пловдив, Петрич, Бургас, Видин. Ирина Николова днес предава на живо от Благоевград. Нивелина Нягово от Варна, Мирела Дончева от Габрово. Калчо Петков от Русе, който очевидно е изоставил костюма от синьо кадифе, синьо копринено кадифе, с който беше вчера, за да го замени с една изключителна униформа на шеф-готвач. Другите дами са си обичайно красиви, виждате. Здравейте, колеги, започваме. В Благоевград подготвят протест срещу мръсния въздух, който дишат хората там. Всяка година през зимните месеци, както на много места в страната, допустимите норми за фини прахови частици се надвишават през по-голямата част от дните. Кой е основният замърсител и какви мерки ще се предприемат, ще научим от Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, точно така. В момента в социалните групи се организират за протест след няколко седмици тук в Благоевград. Причината отново е мръсният въздух. През зимните месеци традиционно тук стана вече последните няколко години да се усеща така задушлив дим и неприятен въздух, който вдишват хората. Това е причината, разбира се, и за недоволството им. Само ще ви кажа, че за изминалия месец ноември 12 дни във въздухът са били превишени допустимите норми на фините прахови частици. Такива нива високи са отчетени и от началото на декември месец. Каква е причината и кой е основният замърсител, ще ни каже Гергана Рабанова от регионалната инспекция по околна среда и водите. Тук и при нас е и кметът инженер Румен Томов, за да ни каже пък какви мерки предприема общината. Но първо към вас, госпожо Рабанова, кой е основният замърсител? Както казахте, през месец ноември са отчетени 12 броя превишения на среднодневнощната норма по фини прахови частици. Като съпоставка искам да кажа, че през 2019 година за същия месец са отчетени 3 броя превишения, но пък през 2018 година са отчетени 14 броя превишения на среднодневнощната норма. Основният замърсител, това е битовото отопление с най-голям дял. На второ място се нарежда транспорта и с най-малък дял е промишлеността от 1,5%. Как атмосферните условия влияят на чистотата на въздуха? Днес вали дъжд и може да кажем, че няма превишение на нормите. Сравнително чист е въздуха, то се усеща. Атмосферните условия влияят пряко върху чистотата на атмосферният въздух. В дни, когато имаме ниска скорост на вятъра, мъгли, температурна инверсия, се наблюдават превишения на фините прахови частици. С други думи казано, в дни през зимата с едни и същи ниски температури и с еднакво натоварване от битовото отопление на околната среда, в дните, в когато имаме ниска скорост на вятъра, се регистрират превишения, а в дните, когато настъпва атмосферна динамика, не се регистрират превишения. Господин Томов, какви мерки могат и се предприемат от общината по отношение на чистотата на въздуха, предвид факта, че основният замърсител явно е битовото отопление? Ние предприемаме изключително много мерки в тази посока, включително и чистотата на улиците. В момента сме поръчали 2 съвсем нови автомобила на Биострой, които да чистят улиците, и още 2 са в реконструкция в тази посока. Така че имаме една дългосрочна програма за чистотата на въздуха, но знаете, че това не става за един кратък период от време. Имаше идея преди време да се поставят филтри на обществени сгради. Върви ли се в тази посока, така че да се получи едно пречистване? За съжаление, това беше една програма, която Благоевградска община не е одобрена в този период. Ако се бъде отворена такава програма, съответно ще кандидатстваме за нея. В тази посока вървим и чрез други финансови инструменти да вървим към монтиране на филтри на многофамилни жилищни сгради.
За момента има ли такива монтирани или все още не? Не, няма монтирани, тъй като това е един доброволен акт. Там има разход на електроенергия, трябва да се убеждават хората, че трябва да ги поставят. Много често хората, едно от исканията им към вас е именно по-често миене на улиците, особено и през зимния период. Възможно ли това да се случи и на какъв период от време се случва в момента? Точно затова казах, че ние сме поръчали де-факто три нови машини за миене на улиците. Колко често обаче в момента се мият? В момента главните артерии се мият 6 пъти в летния период. Зимата знаете, че няма как да ги миеме. Особено, 6 пъти в месец или в седмица? 6 пъти за периода на лятото. Главните артерии по кварталите са 2 пъти на месец, по малките улички по-рядко. Не е ли крайно недостатъчно това? Вижте, това е един много относителен въпрос, дали е крайно достатъчно или не. Зависи Благоевградска община с какво разполага, с каква техника. Точно затова сме взели мерки да обновим техниката на биострой, за да може това да се случва по-често. Благодаря ви много. Знаем, че няма как регионалната инспекция по околна среда и водите да следи хората с какво се отопляват и дали извършват някакви нарушения. Обаче имате ли санкционирани пък фирми, които замърсяват въздуха в града и колко тях са санкционирани в последните месеци? Инспекцията по околна среда контролира горивни инсталации, които са с определена топлинна мощност, т.е. над 500 кВт. Битовото отопление не от компетенциите на инспекцията по околна среда. През последният месец имаме наложени две текущи месечни санкции на замърсители на околната среда. Затова апелирам към гражданите за екологична култура. Нали, не толкова за контрол, колкото за екологична култура. Апелирам към всички, които се отопляват с твърди горива, да използват регламентирани горива за отопление. Суха дървесина и висококалорични въглища. Много ви благодаря за това включване. Надявам се, че всички хора, които се отопляват на твърди горива, ще бъдат така добри, че наистина да се слушат във вашия съвет и да започнат да се отопляват, когато имат възможност, разбира се, и през повечето време. Надяваме се, ако можете повече хора да бъдат газифицирани и да преминат към този тип отопление, защото знаем, че е най-екологично чистото. Това е от нас, колеги. Да, тече и кампания за преминаването на все повече хора към така нареченото алтернативни източници на енергия и на отопление. Благодаря ти, Ирина. Международният ден на доброволеца по традиция се отбелязва всяка година на 5 декември. Утре 5 декември в условията на епидемията от коронавирус. Именно, знаете, помощта на доброволците е изключително важна. В Пловдив представителите на Българския червен кръст първи в страната ще работят по проект за контактен център, който ще подкрепя хора, изпаднали в криза заради коронавируса. За целта психолози ще провеждат онлайн консултации с всички желаещи. Повече за инициативата от Галена Паскова. Здравейте, намираме се в централата на Българския червен кръст в Пловдив. Как всъщност този контактен център наистина ще помага на хората в нужда? Знаете, че освен здравословно, изключително много хора се нуждаят от психична подкрепа. Повече подробности от директора Таня Георгиева. Здравейте, госпожо Георгиева. Здравейте. Нека в движение да ви покажа и контактния център и да разкажа каква ни е идеята. Какво се случва тук в момента? Влизаме в социалната приема. Тук са вашите психолози ли? Точно така. Идеята ни е, че освен хуманитарна помощ, храни, медикаменти, пандемията оказва поражаване на психиката. Много хора, стрес, липса на информация, отключва чувството на тревожност, на безпомощност. Така че от началото ние работим с нашите доброволци, психолози, но сега вече надграждаме този контактен център. Освен телефонни разговори, ще се стартират и виртуални кабинети за индивидуални консултации на хора, изпаднали в тревожност. Съвсем скоро софтуера е готов и ще стартираме. Пловдив е пилотен център, доколкото разбирам. Пилотен център, национален номер, така че в етапите ще се присъединяват и останалите области. Защото в световен мащаб е тази необходимост. Трябва да контактуваме по някакъв начин. И това са опитите, прохождането,
В помощ на хората. Сега да видим какво се случва буквално днес. Продължават, виждате, че един от психолозите в центъра продължава да говори с поредният, обадил се под телефона с конкретен най-вероятно проблем. Но какви са и обажданията и много ли продължава да бъдат те? Повече подробности от Биляна Караджова, психолог в БЧК. Здравейте, госпожо Караджова. Здравейте. Вие в момента обединявате всички обаждания. Какво най-често търсят като подкрепа хората? Какъв е проблема? Напоследък обажданията са свързани предимно с нужда от подкрепа от хранителни продукти. А хора, които са под карантина и в момента боледуват, и такива, които в момента боледуват от COVID, имат нужда да им бъдат купени и лекарства, и продукти. Вие ми споменахте, че често имате обаждания от семейства, които всички са под карантина в едно домакинство. Случва се, да. Колко обаждания имахте днес, примерно? Виждам колко много адреси в момента обработвате. Ами над 15 обаждания. Дори в момента, когато... Вашата колежка говори с поредния. Да, и доколкото успях да чуя, отново е семейство, което е под карантина. Да, това са най-честите обаждания. Добре, аз виждам, че Нели Димитрова, благодаря ви за сега. Виждам, че Нели приключва разговора си. Това е и другият психолог в центъра в БЧК. Нели, здравейте. Току-що приключихте вашия разговор. Всъщност, какъв беше така проблема на тези хора или с който говорихте? Възрастна двойка се свърза с нас преди минути и казуса беше, че са под карантина и в момента няма кой да им пазарува никаква храна. Вие можете ли да помогнете? Да, БЧК може да помогне с мобилни социални екипи, които да доставят храна до дома на тази възрастна двойка и те да не останат без храна за дните. Как да се свързват с вас, когато имат нужда от вашите колеги? Да, известните телефони, те са безплатни за нашите потребители и то се обръщам към всички хора, оставени под карантина или има много хора самотни. Самотата, мисля, че е бича на нашия век. Така че влизайте в контакт. Ние сме за това, човешкия разговор и психолозите ще предоставят безплатни сесии за хората, които развиват чувство за тревожност, искат да споделят своите заболявания или своите тревоги в тази изолация. Много ви благодаря. Успех в това начинание, за което не се съмняваме. А в крайна сметка, освен от тази помощ, чисто в човешки план, разбира се, тук решават и много от ежедневните проблеми на хората, както разбрахте, пазаруване, дори и насока към рези, когато това е необходимо. Така че въпросите, на които отговарят всички тук в БЧК са много и в крайна сметка винаги са добре дошли доброволците. Да не забравяме това предвид предстоящият Международен ден на доброволица. Така е, всеки помага както може и според силите си. Студент от Русенския университет, който учи едновременно две специалности, стана и учител-доброволец в гимназията, която сам е завършил. Ангел Ангелов се притече на помощ на бившите си преподаватели в критичния за всички момент. С него ни срещат Виолета Никифорова и Пламен Андреев. Тази учебна година не е обичайната. Така в едно изречение определя месеците от септември до сега заместник директорката на Средното училище по европейски езици в Русе Биляна Илиева. Разказва, че още през първите седмици техни колеги са били поразени от коронавируса. Естествено се появила необходимостта да се търси подкрепление сред студентите от различни специалности на Русенския университет. Изначално идеята се зароди, защото много от учителите няколко от начален курс се разболяха. И ние поискахме от Русенския университет да ни помогнат с база от студенти, които биха искали да заместват наши начални учители. Те ни предоставиха един списък от колеги, след което, когато се наложи, ние ги потърсихме и те се отзоваха с удоволствие да ни помогнат. Потърсихме в базата данни на МОН, където Русенския университет имаше инициатива да се регистрират студенти, които биха искали да помагат в училищата. И там намерихме още трима, които имаха желание и възможност да заместват при нас.
Най-трудно ни беше да намерим кадри, които да заместват учителите, които се разболяват. Дори в момента имаме 12 болни колеги, допълва Биляна Илиева. Сега, когато уроците са онлайн, някои от тях дори болни работят от вкъщи, само и само учениците да бъдат обгрижени и да им се преподаде нужния материал, за да не бъде за тях това една изгубена година. До сега в училището по европейски езици е имало 4 доброволци, които първо се преподавали присъствено, а след това са се включили и в онлайн обучението. Ангел е бил сред първите желаещи, вписали името си в регистъра на заместващи учители. Посочил, че може да преподава биология и английски език. Звъннал и предложил помощта си лично и на бившата си класна. Реших да се включа в тази инициатива, защото аз още от начален курс имах желание да стана учител. Просто някакси ми приличаше тази професия и наистина исках да опитам какво е това да стоиш от другата страна на бюрото. За Ангел не е представлявало трудност да съвместява ученето и преподаването, защото си е изградил стройна система. Учебният процес в университета, тъй като се провеждаше онлайн и моите часове предимно бяха сутринта, а часовете в които замествах в училището бяха след обяд, нямах никакъв проблем да ги съвместявам и двете. Преподавахте английски. Как децата посрещнаха вашите уроци? В началото всички бяха изненадани, никой не очакваше, че аз ще бъда учителят, тъй като разликата ни не е толкова голяма. Но в последствие доста добре се напаснахме, изключително ми беше на тях интересно, както и на мен. Дори успяхме да направим едно контролно, на което те се справиха доста добре. Какъв ученик беше Ангел? Много добър ученик беше, много най-вече креативен и много любознателен. Той имаше желание да се включва във всякакъв вид дейности извън учебната дейност, което е много съществено за един човек, за да изгради неговия характер. Впечатленията му за сегашните ученици обаче го карат да се вълнува. Те са различни, но искам да кажа, че те са добри в това, което правят. Сега Ангел отново се връща само към студентските си занимания, защото учителката, която е замествал, е оздравяла. А неговата бивша класна е удовлетворена, защото е успяла да му предаде най-важният урок – да е съпричастен и да помага. Както се казва, навременната помощ е най-ценна. Ето какво още ще видите до края на предаването. Кой и как управлява корабния трафик в Черно море? Наживо от рейдовата кула във Варна. На гости в Габрово. Каква е рецептата на пословичното им чувство за хумор? И още една рецепта. За традиционен шарам по-русенски. Наживо шеф-готвач Калчо Петков. Петрич медицински сестри от училища и детски градини се включват в борбата с COVID-19. Решението е взето след тяхна среща с представители на общината. Сестрите са разпределени в болницата и социалните звена в община Петрич. Медицинските сестри от детските градини и училищата в Петрич се оказаха изключително отговорни хора. След среща с общината, те ще работят на първа линия и ще помагат в борбата срещу COVID-19. Това са хора от медицински лица от училища и детски градини на територията на град Петрич. Разговорите между тях и общината продължиха няколко дни. Нинка Попова ще ни разкаже за това дали всъщност лесно се съгласиха тези хора да работят на първа линия. Както и вие казахте във вашия анонс, медицинските специалисти в община Петрич наистина са изключително отговорни хора и като такива отново се отзовават на апела на община Петрич, съответно и на апела на специалистите, които работят в многопрофилна болница за активно лечение, Югозападна болница, тъй като всички знаем, че в тези дни, когато наистина имаме недостиг на кадрови ресурс, както в болницата, така и в социалните ни услуги, а медицинските специалисти, съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, всички знаем, че в детските градини и училища присъственото обучение и съответно присъствието на деца към този момент е забранено. И тъй като медицинските специалисти са ни най-подготвените специалисти, ето защо ние се обърнахме с апел към тях, именно да помогнат на техните колеги, както в болницата, така и в социалните ни услуги. С какво се ангажира общината в този случай?
Имаме ангажимент към медицинските сестри, които работят в болницата, защото те са в COVID-отделение, т.е. работят на първа линия. И най-нормалното нещо е те да получат допълнителни възнаграждения именно за работата си на първа линия с пациенти, заболели с COVID-инфекция. Тези медицински лица как ще бъдат разпределени? Разбрахме, че част от тях ще влезат в многопрофилна болница за активно лечение Югозападна. Точно така. Пет медицински сестри приеха предложението и съответно вече са даже в многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница, адрес Петрич. Три от тях са в детско отделение, което вече е превърнато в COVID-отделение. Една медицинска сестра е в инфекциозно отделение и една медицинска сестра, тъй като има необходимост, е в хирургично отделение. Останалите 17 сестри, които приеха предложенията, в момента са заети в нашите социални услуги, както от резидентен тип, така и дневни грижи. В момента дори сме в двора на два дневни центъра за лица и деца с увреждания. Това е дневен център за деца с увреждане Слънце и дневен център за пълнолетни лица с увреждания Надежда. В тях също в момента работят медицински сестри, които са по принцип заети в детското и училищно здравеопазване. В дневен център Слънце ще работи и Костадинка Георгиева. Здравейте, тя е медицинска сестра. Здравейте. Лесно ли се съгласихте на тази инициатива на общината и откликнахте на нея? Ние медицинските сестри от детското и училищното здравеопазване сме съпричастни с всичко, което се случва в условията на COVID. Естествено, имахме нашите опасения, но като размислихме, в крайна сметка, ние сме медицински лица с бели пристилки и трябва да помагаме точно в такива моменти, когато има нужда от нас. За колко така, деца се грижите тук в дневния център? Тук в момента, понеже има и болни дечица, се грижиме за 7 деца. Но те са увредени деца, всеки си със своето заболяване и има нужда от повече грижи. Все пак сте на първа линия. Има ли някакви притеснения? Това е малко по-различно, това да си медицинска сестра в училище. Училищата сега са затворени. Да, имаме своите опасения, но въпреки всичко ще помогнем кой с каквото може и се надявам наистина да се опазиме живи и здрави, за да може когато детските градини и училищата отворят врати, да си бъдем пак на нашите си места. Защото ние си обичаме работата и искаме да си работим там, където си работим. Всички ли ваши колеги се съгласиха или имаше и такива, които отказаха? Има такива, които са в болнични. Но такива, които са отказали, мисля, че няма. Не знам да има. Това е добрия пример в Петрич. Медицинските сестри от детските градини и училищата вече са на първа линия и помагат съвсем доброволно. И жители на Бургас подеха благородна инициатива за празника на града Николден. Традиционният рибен курбан и печената риба тази година ще отидат при медиците на първа линия, които работят на празника. Повече сега от Давид Сукнаров. Здравейте! Въпреки, че масовите тържества за Николден в Бургас бяха отменени заради пандемията, тук в кухнята майка на социалният патронаж в Бургас тече трескава подготовка за празника за направата на общо 3000 бройки рибена чорба и скумрия, които ще отидат при възрастни хора и медиците, които се борят на първа линия. Ние сега хващаме тук част от подготовката за това огромно количество рибена чорба. И аз ще ви помогна с доколкото мога, но сега ще разберем от главният готвач тук каква е тайната рецепта за приготвянето на най-вкусната бургаска чорба. Здравейте! Здравейте! Тайната за най-вкусната чорба на първо място слагаме любовта към града, любовта към празника. След това слагаме водата да заври, слагаме рибата, вадиме и след това слагаме абсолютно всички зеленчуци. Това е. Хайде сега да ми помогнете. Аз ще съм с... Чакайте, аз ще режа. Вие ми дръжте картофа, че не мога да държа микрофона. Как трябва да бъде нарязан? Значи, сега на купчета. Така го правим, нали? Да. Така. Добра ли е големината? Не, има ли... след това още наведнъж. Да не би да стане много тънко. Не, ето сега. Има ли значение каква е големината, за да стане вкусна чорбата? На малки купчета. Още малко по-малко. Още по-малко. Да. Така.
Добре ли е така? Да, разкажете ми всички стъпки, по които се прави рибената чорба. Рибата, която е от 4-5, колкото е повече рибата, толкова е по-вкусна чорбата. Сладководна, морска. Слагам я в казана, попарвам и рибата и я изкарвам. За да остане бульона. Извинявайте, че ви прекъсвам, а това вече е попарената риба. Това е попарената, подготвена риба. Каква е рибата? Рибата е... Тук е изкобри шаран. Шаран, изкобри. Белевица има. Не, има 4-5 вида риба. След това в бульона слагаме лук нарязан на ситно, морковчета нарязани на ситно, пресна целина, и рибата, докато се свари. Там ли трябва да се сложи сега моите картофчета? Да. Да, дайте да ги сложа. Да. Така. Иначе тук ги поставяме. Аз сега няма да ви развалям, понеже тя е на такъв етап, че ще останат малко сурови, ако ги сложа. И след това вече, когато зеленчуците са готови, солта също се слага. След това слагаме изчистената риба и най-накрая слагаме и масло. Маслото прави рибената чорба превъзходно. Трудно ли е да се прави толкова голямо количество? Много е трудно. Това е години наред, ние се справяме с това. Но трудно, но е хубаво, защото ние радваме хиляди хора в Бургас. Добре, благодаря ви. А сега ще отида и при управителя на остров Света Анастасия в Бургас, чиято рецепта тук се използва за направата на рибената чорба. Здравейте, господин Павлин Димитров. Да ни кажете всичкото това количество риба, при кого и кога ще отиде? Така, значи 3000 порции, това са риба и рибена чорба, които, нали, на острова няма как да ги изготвим, затова се готви в условията на бургаската патронажна грижа. Така, значи за преди Николу ден 1200 порции са за хората, които се нуждаят от патронажна грижа в Бургас. Значи сега, когато са готови вече, рибата е изпечена, чорбата е готова, тя тръгва по домовете на хората, които да зарадваме за Николу ден специално. И съответно на връх Николу ден, това е Велик ден за Бургас, да го кажа, на връх Николу ден, още 1500 порции ще отидат при хората на първа линия в бургаските болници. Това са нашите лекари. Как решихте тази година? Знаем, че традиционно се прави курбан за бургазли, извиват се огромни опашки по централните места на града. Защо решихте тази година да отидат при медиците и как се зароди идеята? Така, всяка година съответно става един уникален празник за Бургас. Това се е традиция от години наред и всички тези хора, екипа на патронажа, готвят за бургазли, за хората на Бургас. Тази година обаче, тъй като няма как да се събере на площада, няма как да празнуваме заедно, чрез анкета в интернет се реши, нали, хората на Бургас решиха Николаевския курбан с рибата да отидат при лекарите. Така един жест да бъде за хората на първа линия, които се борят с ситуацията, която сме в момента. Добре, благодаря ви. И колеги, само за финал ще помоля и оператора да дойде с мен, да ви покажа големите казани с рибена чорба. Тук наистина в цялата кухня мирише на риба, на рибена чорба. Много вкусно. Ето, виждате, тук се приготвят и порциите от скумрия, които също ще бъдат раздадени. И ето го големият казан с рибена чорба. Какво количество в момента бъркате тук? Като брака за супи? Не, колко литра е този контейнер? Това е 1000 литра. 1000 литра. Точно 1000 литра. Това е от нас. Ех, Давид, на курбан, като на курбан, количествата са големи, наистина, но ни изкуши. Сега с тази рибена чорба, наистина, но от най-вкусните неща, които съм яла, е рибената чорба, лекичко подлютена. Няма как да не обърнем внимание на традициите, свързани с празника Николден, защото той наближава, а и с това няма как да не обърнем внимание на морето и хората, свързани с него. Как се управлява корабният трафик в Черно море? Нивелина Нягова е в рейдовата кула във варненския квартал Аспарухово, където специалистите наблюдава движението на корабите. Те отговарят за района от румънската граница до нос Еминем. И наистина изглежда като в РВД, като ръководство въздушно движение. Нивелина, здравей! Дали е спокойна морската метеорологична и навигационна обстановка в момента?
Здравей, Мариана. Да, тук ситуацията е изключително спокойна. Ние се намираме в оперативната оперативния щаб. Тук са операторите, които говорят с корабите, които ръководят трафика. Искам да ти кажа, че метеорологичната обстановка е изключително спокойна. Само 12 градуса е температурата на въздуха. Но, както казват тук специалистите, има вълничка. Абе, има си вълничка, така казват. Сега тук, докато го слушах хората да си говорят, се сетих за онази игра от нашето детство. Капитане, капитане, какво е морето? Капитане, какво е морето? Капитан Тодоров. Добър вечер на вас и на вашите зрители. В момента метеорологичната обстановка, както отбелязах, ти е благоприятна, спокойна. Трафикът е доста натоварен, но навигационната обстановка също е спокойна. Всичко се движи по план. Само да кажете, защо е натоварен трафика? Вие ми обяснихте за дълбачките. В момента има множество маневри на търговски съдове. И същевременно се извършва хидротехническа дейност, удълбочаване на каналите. Има няколко кораба, които същевременно извършват своята дейност по това удълбочаване, така че се налага да се съвместява навигацията на едните и на другите съдове. Казвате, че натоварено, аз обаче тук, съдейки по вашите служители, не виждам да е много напрегнато. Сега много ми се иска да ви покажем как се води комуникация с един от корабите. Само направя уточнението, че по принцип тази комуникация се води на английски език, но в случая специално за нас ще проведат една комуникация на български език. Моторен кораб Средна гора, моторен кораб Средна гора, Варна трафик. Моторен кораб Средна гора, Варна трафик. Варна трафик, Варна трафик, Средна гора. Средна гора, добър вечер. Как протичат операциите по сдаване на Тюленово 2? Варна трафик, средна, моторен кораб Средна гора. Операциите протичат нормално. Имаме връзка с барджата постоянна. Светлините за опасен твар са пуснати. Така, сами разбирате, че комуникацията е много важна с корабите, които са на рейд, които искат да влязат, които искат да преминат, така че да ни кажете как успявате да наблюдавате толкова огромно пространство. В продължение на годините, докато се развиваше трафика и ставаше все по-натоварен, ние изградихме техническа система, като разположихме навигационни и метеорологични сензори по цялото Черноморско крайбрежие, информацията от които постъпва в тази зала. И тук операторите с помощта на инсталирания софтуер могат да наблюдават във всяка точка от Черноморското крайбрежие, най-вече в двете основни пристанища, всякакви елементи от навигационната и метеорологична обстановка. Какви са предизвикателствата пред вашата професия? Основното предизвикателство е, че нашата служба осигурява в навигационно отношение достъпа до българските пристанища. Така че тя е денонощна и не може да прекрати работа. Така че особено в актуалната обстановка, ние сме създали организация, при която да може да се обезпечат всички смени с квалифицирани оператори, които да комуникират с корабите, да управляват трафика. И разбира се, друго основно предизвикателство представлява самата навигация в моментите и периодите, когато тя е по-натоварена. Когато имаше пик на трафика на имигранти, вие има ли някакви случаи, които може да ни разкажете? Имало ли ситуации, в които е трябвало да реагирате? Разбира се, нашата служба участваше в комуникацията и в навигационното осигуряване на тези ситуации, но тъй като естеството на ситуациите е извън компетенциите на навигационната служба и за служебно ползване, ще се въздържа в подробности. Няма да ни разкажете подробности. А участвали ли сте в морски бедствия, в създаването на организация по спасяване на море? Една от основните функции на нашата служба е осигуряване на радиокомуникациите при бедствия и аварии от също така денонощната оперативна служба Варна радио. Там операторите носят вахта на честотите за бедствие
и се е случвало няколко пъти дори в последните години да участваме като координатор в тези операции и също осигурявайки комуникациите. Често се случва кораби да поискат помощ при наличие на болен човек на борда, когато осигуряваме връзка с медицинските екипи, организираме трансфера. Разбирам, че сега в тази пандемична обстановка има и още един въпрос, който се задава на корабите, които искат да влязат, да ни кажете. Да, задължително в нашия протокол за комуникация с кораба навлезе въпроса за епидемиологичната обстановка на борда, дали има заразени лица, какво е тяхното състояние, което ние имаме съответно организация да докладваме до другите медицинските служби. И накрая да ви попитам, може ли редовата кула да се нарече морския фар? В известен смисъл, да. В днешно време службите по управление на трафика, това са всъщност съвременните фарове, тъй като те подпомагат навигацията, насочват корабите, организират трафика, който става всяка година все по-интензивен. Така че да, може да кажем, че ние сме новите фарове. На вашия празник, Никол ден, ще бъдете на своя пост, нали така? Разбира се, всички колеги се готвят за празника, тъй като всички ние, операторите на трафика, също и целият екип, който стои зад нас, инженери, юристи, финансисти, всички се смятаме за морски хора. Така че аз искам да поздравя всички мои колеги от Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура и също всички морски хора на България с настъпващия празник, да им пожелая весело и щастливо посрещане и, разбира се, най-вече здраве. Добре, много ви благодаря. Весел празник ви пожелавам на вас. И така, разбирате, че никога да не празник, празник на морските хора, но въпреки всичко, операторите тук ще бъдат на своя пост, така че бъдете сигурни за морския трафик. Сигурни сме абсолютно, Нивелина, и сме спокойни, като виждаме какви професионалисти работят в рейдовата кула в Аспарухово. А на теб благодарим, че ни вкара, така да се каже, в кухнята на място, където никога не бихме могли да имаме достъп всички нас. Така че благодаря още веднъж за интересната тема. Сега отиваме в Габрово. Знаете, габровци са прочути в цял свят със своята находчивост, пестеливост, но и с чувството си за хумор, за което казват, че им помага да преминават с лекота през трудностите. Мирела Дончева е в музея на хумора и сатирата, където в типичния си стил намират начин да продължат да радват хората. Мирела, здравей! Карнавал ли има? Здравей, здравей, Мариана! Заведенията, дискотеките в страната са затворени, обаче аз успях да открия единствената работеща дискотека и това е в Габрово. Позволявам си, разбира се, тази шега, защото се намираме в дома на хумора и сатирата. А и както знаеш, габровци обичат да поглеждат с намигване към всяка ситуация, дори към трудните. Това е една от новите кабинки, където посетителите могат да си правят селфита. Аз преди началото на предаването пък намерих една невероятна кабинка, в която успях да си направя селфи, което вече трупа лайкове в социалните мрежи, но тук откривам габровската котка. Тя беше избрана с конкурс миналата година. Виждате, габровци са я пощадили и не са я отрязали опашката, защото много се гордеят с нея. За съжаление, тя обаче не може да говори, но за сметка на това пък е много талантлива певица. Надяваме се да имаме възможност да я чуем. Иначе, залата, в която се намирам в момента, отвори врати в началото на месец септември тази година и до преди извънредните мерки се радваше на много посетители с различните неща, които могат да се видят тук. Виждате новия вариант на кривите огледала, на които също може да си направите много хубави снимки. А наш гид тук ще бъде и директора на музея на Дома на хумора и сатирата, Маргарита Доровска. Здравейте! Здравейте. Какво е това яйце, което много наподобява яйцето Фаберже? Много наподобява яйцето Фаберже, но се казва габерже. Това е габровско яйце. Ние не сме така стиснати като фабержетата. Знаете, те са малки. Нашето габерже е почти човешки ръст на прекрасни кокоши крака. Виждате колко много от блясъци хвърля върху стената. И най-характерното за него, че то има кранче. Габровските яйца са с кранчета, защото едно яйце е твърде много за една манджа. Затова габровци слагат кранче, за да могат да си отточат за една гозба точно толкова, колкото им трябва.
Може ли да кажем, че с това яйце вие развенчавате един от митовете, че габровци са стиснати хора, при положение, че е толкова голямо? Толкова голямо. Габровци не са стиснати. Габровци са пестеливи. Това е много различно. Габровци спестяват, защото те са изключително предприемчиви. Знаете, че те са индустриалци, филантропи. Те спестяват, за да могат да инвестират. Искам сега обаче да вървим и към една друга атракция, която има тук в тази зала. Ние ви загатнахме в началото на предаването за нея. Това е един лабиринт. Ще помоля и госпожа Доровска да върви с нас, за да ни разкаже какво всъщност представлява този лабиринт, в който аз без малко да се изгубя. Този лабиринт, както и всичко останало в нашата огледална зала, е една от инсталациите, подготвени от габровската художничка Невена Екимова. И това е най-малкото пространство, в което вие може да се изгубите. На 15 квадратни метра човек може да се изгуби. Това е нашия лабиринт. Може ли да пробваме да влезем? Виждаш, Мариана има доста огледала, наистина е много объркващо. Но госпожа Доровска сега ще ни покаже изхода. Оп! Тук малко рискуваме. Ви навигирам от студиото, как да се измъкнете от този лабиринт. Мариана, успях да изляза от лабиринта, а виж кой ме чака тук. Отново е габровската котка, която се е скрила и се е подпряла на нещо друго, много интересно, за което пак ще помоля госпожа Доровска да ни разкаже, понеже, както вече ви казах, котката пее, но не говори. Госпожо Доровска, какво виждаме тук в момента? Тук виждаме инсталацията «Ти нямаш сърце», която е едно бездънно, безкрайно сърце с тези светлинки, които се повтарят многократно в огледало. Има сърце обаче нашата котка. Това е само визуална измама, нали? Абсолютно визуална измама. Освен това сърце е без край, какво друго има тук? Там имаме една друга инсталация, която се казва «Стомахът ти е бездънна яма». Това е много подходящо в навечерието на празниците, когато всички обичаме да си похапваме в обилни количества. Точно така. Добре, вие сте ни подготвили една друга изненада, която след като отново започнете да посрещате посетители, ще може да ги зарадвате с нея. Каква е тя? Това е габровския календар. Той е с илюстрации на Борис Димовски и разбира се с мотото на музея, измислено от Радой Ралин, светът е оцелял, защото се е смял. Това е календара ни за 2021 година и в него, освен че сме се смели, имаме 12 причини, поради които светът е оцелял и януари месец започва с светът е оцелял, защото 2020 преживял. Светът е оцелял, защото се е смял. Какво искате вие да отправите като послание към всички хора, които ни гледат в този момент от Габрово, където сте наистина хора за пример за това, че може да преминавате с смях и веселие през всички ситуации? Намирайте позитивното във всяка една ситуация и, както ние казваме, когато живота ви поднесе лимони, вземете си сол и текила. Точно така. Това е от тук, Мариана. Не забравяйте посланието от габровци към всички хора в страната и по света, че светът е оцелял, защото се е смял. Да, виждам, че и ти си го приела при сърце, облечена в такава фанелка с това мото. Пожелавам ти... Защо изчезна Мирела? Моля ви, искам да питам нещо. Дайте я пак. Мирела, къде си? Да. Тук съм. Така. Тук съм. Значи, забравих си мисълта. Колеги, ужас, стресирате ме постоянно. Мирела, много се радвам. Аз също съм привърженик на тази философия. Човек трябва да минава леко и с усмивка през живота. Ти си толкова млада. Радвам се, че не си губиш времето и си го осъзнала още от сега. Но за да сме пунктуални, имам един друг въпрос към теб. Понеже каза, че в социалните медии направила си селфи от музея на хумора в Габрово. Не го виждам на Фейсбук страницата на България в 60 минути, но за сметка на това виждам едни страхотни снимки на Калчо, облечен в пълнобойно снаряжение, като шеф-готвач, върти едни тигани, едни риби, едни шарани, което след малко ще го направи на живо. И знам, че има такава лека здравословна конкуренция между Търново и Русе. Та те призовавам да си публикуваш и твоите прекрасни, сигурна съм, снимки тук на Фейсбук страницата на България 60 минути. И ти благодаря за настроението. Ние призоваваме
Калчо в сряда да бъде на стадиона в Търново. Да не забравя за това предизвикателство. А, добре. Да видим как ще го организираме, но ще. Благодаря ти. България в 60 минути продължава след малко. И сега напред по течението на Дунава към Русе, където местните рибари очакват с трепет своя улов за празника. А Калчо Петков, добре познатият ви герой, не си губи времето в чакане. Залудо. Той винаги е право в целта, в случая в едно русенско заведение по следите на вкусен, пълен никулденски шаран. Да видим как го приготвят майсторите. Но като се замисля, едва ли веднага ще започнем по същество, защото това е Калчо, който превръща прозата в поезия и обратно. И винаги ни изненадва с нещо. Калчо, този път какво? Здравей, Мария. Госпожо Йорданова, какво да ви кажа? Вижте какви са днешните жени. Отиди, сготви и после ти се месят. Сега какво правим, сега как го правим? Няма ги жените като вас, госпожо Йорданова. Няма ги. Благодаря. Да. Дано да ги има. Ами, не, няма сега, да ги има, защото вижте сега казвам, Мария, моля отиди, ти сготви се... шара ти... и започваме. Сега ти какво знаеш, правиш, как после какво правиш? Всякакви риби в фолио, в тава, риба на чорба. Как може така да ме подценяваш мен и всички дами тук, които се чувстваме пренебрегнати? Ама защо да сте пренебрегнати? Оставете ни да готвим. Вие веднага надничате в кухнята, ама сега какво ще правите, после какво ще правите? Госпожа Йорданова, ние с нея ще се справим. Така, готвим шаран по-русенски, нали, госпожо Йорданова? Точно така. Нека жените да си водят записки, защото както госпожа Йорданова 26 години е преподавател и казва, че мъжете са по-добри. Да. Нали? Приемам. По-добри готвачи. Да, приемам. Виждаш ли, Мариана? Доказано е. Защо, така, защо са ние по-добри? Ние готвим шаран по-русенски. За целта... Без защо са по-добри? Да, бе. Защото малко с по-голямо желание качели вършат работата. Нали? Спрямо. Да. Домакините. Нали? Не искам никого да обидя. Има и много добри домакини. Значи лесно е да готвиш три пъти годишно. Ама не всички пък. Не съм съгласна, че пък всички имат голям. Лесно е да готвиш три пъти годишно някакви гурме манджи. Да, да. А да готвиш всеки ден, да храниш семейство и да се чудиш какво по-напред. Ми то убива това желание. Ето всеки ден всеки може. Всеки ден всеки може. Важно е три пъти в годината какво правиш. Добре, айде да видим. И то на християнски празник. Точно така. За целта, както е модерно, вземаме един шаран. Значи ние не сме като някакви предавания да кажем шаран, че, олио, це, ние сме машкари. Вземаме шаран. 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 Какъв точно трябва така да бъде шарана, за да кува шаран по-русенски, както вие казахте, с люспи? Защо? Защото люспите не трябва по време на чистини първо да падат по земята. Второ, колкото много люспи има по шарана, толкова трябва да е богато самото семейство, където приготвя. Освен че е Николден празника, той е празник и на банкера, на рибарите, на моряците. Така че и от тези люспи се запазват и се слагат в портомонето, защото банкерите са винаги хора с пари. Така да има и във всяка така къща много пари. Осолих го. Така. Черен пепер, какво правим? Сега бълна почваме да правим. Лимон не сме сложили. А, лимон. Да изцедим лимон отвън и отвътре. Навсякъде хубаво да мине лимончето. Лимона. Точно така. Може да и три пъти в годината, но вижте как ми се отдава, нали, госпожо? Страхотно. С голямо желание. Точно така. Да е страхотно. Като и вътре желание, сега, да, ако няма там, може то да вземем другия. То, бе, яйца, пържени вечера и така, на мъжа си всеки може да сготви. Точно така. Нали? Но това да направиш шаран, да направиш нещо друго. И то за празник. И то за празник. И то за празник. Еми, друго си това сега. Е най-важно. Това се лъша. Така, така, сега наливаме мазнина. Малко мазнина. Така. В тигана, половинката. Така. Поставяме лука. Малко лук, който предварително е нарязан на купчета. Да. Само да ми дадете. Така. Ако съм ваш ученик, до тук тройката вързах ли? Отлично, отлично се сериозно справите, да. Така. Запържваме до златисто, нали? Не до златисто, не. Малко по-малко да ще го запържим, без да допускаме прегряване на мазнина и да следващия продукт, който ще домати сложим, е домати. Още малко разбъркваме лука. Добре. И прибавяме доматите, които ще предадат, да, и сока наливаме, за да ни пригаря лука.
Така? То... Сега обаче без овкусяване няма как да стане. Трябва да си овкуси. Сол. Аз винаги съм се чудил. Защо? Колко минути ми остават, казвате? Много бързо ще бъдем. Така? Давай. Разбъркай. Поставяме и орехите. Орехите. Разбъркваме. От време на време вдигам, за да не загорим, нали? Да, да. Между другото, има ли много желаещи да стават готвачи? Всяка година децата... Има. С хъс идват, нали? Да, с хъс идват. Да. Още малко да се запържи и накрая прибавяме подправките магданоз и девисил. Девисил. Това е характерно така. За рибката. Разбърква. Добре. Ми, обаче не сме сложили черен пипер. Ами то малко няма ли да стане по-лютичко с черен? Няма, мъничко. Мъничко, добре. Слагайте малко и да започваме да пълним. Да, почваме да пълним така. Нашия шаран. Така, дайте аз сега ще да, помогна. Да пълним. Между другото, тук имаме едни клечки. Какви са те? Нека оператора да ги покаже. Да. Вие кажете, какви са тези клечки? Тези клечки са от черница, дърво, да, които ще поставим на дъното на тавата, за да не залепни шарана, да, и по време на печени да имаме истинско печени, а не варени в долната част и предават и аромат. Абе, тук хубавата ми ръчичка малко ми пари. Ще се изгоря. Така? Да. Хайде, виждате колко сам сме услужливи. Имате една готова, не особено трудна рецепта за празника Никул ден, което може да използвате. Обаче, Калчо, искам да те попитам, ти там като почти вече кореняк в Русе, как избирате шарана, докато пълните шарана? Как го избирате? Защото много хора се оплакват, че шарана мирише на тиня и е прекалено тлъст. В същото време аз съм яла един изключителен пресен шаран, който ми промени изцяло представите за тази риба. Как да го изберем така, че да не ни се развали вечерята? Значи, госпожо Руданова, как да изберем този шаран, че да легне? Да ни мирише на тиня? Ами, първо трябва от язовира, който се купува, да бъдем информирани дали е течаща водата. Те няма да ни информират. Всички, както казвате, дунавски. Няма толкова дунавска риба. Да? Ако много се притесняваме, след като го закупим и почистим, е хубаво малко оцет. Да. Оцета отнема самата неприятна да, миризма. И между другото, очите трябва също да гледаме. Да бъдат лъскави, люспите да не са сухи, когато купувам, и хрилете да бъдат червени на самия шаран. Да. Ако са си променили цвета, показва, че е стар шаран. И да няма дъх, нали? Разбира се. Да. Дайте сега. Като пипнем. Да. Ето така. Никой ли вдигава? Ето. Така и ги разпределяме. Наредихме тези. Готово. И така печем. Слагаме ли някаква мазнина? Така печем. Сега го намазваме целия шаран с мазнина. Останалото олио. Да. Точно така. Ето така ще го поливаме и намажем. Да разпределим. Така. По този начин той няма да залепне на тавата. Това е никуденски шаран. Между другото, защо аз веднъж правих някакви плахи опити? Да. Нещо като сварено ми се получава. Няма да се получи варено, защото шарана ни опира на дъното. Затова са тези клечки. И става само печене. И само печене. Ето, то се вижда, че няма... Я сега да покажем готовия шаран, както правим. Готовия, веднага. Готовия шаран, къде е той? Готовия шаран, веднага. Аз ще го махна това нещо. Вие ще го махнете, добре. Така. А сега, уважаеми зрители, Мариана, ще видите как изглежда нашият готов шаран. Ние сме много гъвкави, приготвяме шарани преди това, по време на предаването. Ето сега как изглежда цялата тази вкусотия, която току-що с госпожа Руданова ви показахме. Това е шаран по-дунавски. Аз ще преместя само това. И наистина този шаран не изглежда сварен. Няма как да изглежда сварен. Сварената част е винаги отдолу. Отгоре трябва да има хубава коричка загар. И да не е напукана кожата, да бъде цяла. Колко време печем? 30 до 40 минути. Зависи големината. Да. На самия шаран. Колко тоест, е голям. Когато тук започне да се образува тази хубава коричка? Коричка е готов. Значи е готов. Ако се съмняваме дали е готов, просто пробождаме и сока, който изтече, трябва да бъде прозрачен. По време на печене доливаме ли някаква водичка? Ако се изпари водата в тавата, доливаме, защото клечките почват да горят и вместо приятен аромат ще получим
ароматна изгоряла. Хем става, хем става не, печено, да хем става сочно. Добър готвач. Но имам въпрос сега. Да, браво, поздравления. Да, изключителна красота. Имам обаче въпрос сега. Един сте сготвили, абсолютно, защото са професионалисти, предварително трябва да имаме готовия продукт, това е телевизия. Друг, току-що напълнихте. Тези два шарана, които подозирам, че са много вкусни, какво ще ги правите? Така. Тези два шарана, които сега сготвихме, един ще остане след малко да се пече. Да. Сега ще седнем аз, госпожа Йорданова, оператора господин Маринов, видеотехника ни Иван. Така? И ще опитаме какво сме направили преди преди Николден. Да, както се казва, да тестваме какво сме направили, за да не се изложим на Николден. Точно така. Ами да ви е сладко тогава, Калчо. Да ви подаря. Да не оставате никога без пари. Това са люспичките най-големите, да. Които трябва... А, Мариана, ето виж, подариха ми най-големите люспички, за да не оставам никога без пари. Трябва да си ги нося в портфела. Цяла година. До другия Николден. Ти си късметлия. И отново правим Николден. Истински късметлия. Благодаря ти за това кулинарно пиршество. За съжаление за нас, само за очите, за теб, за всички сетива. И да ти напомня само какво отправиха като теб, към теб като предизвикателство Зорница Илиева и Мирела Дончева, колегите от Велико Търново, с които има своеобразна конкуренция. Да спортуваш на стадиона, както те го направиха тази седмица, така че Калчо, предстои нова седмица, нов късмет. Искаме те по-къси лекоатлетически панталонки и шпайкове. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер и хубави почивни дни!